Предаването се реализира със съдействието на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейски социален фонд. Кръгла маса първи стъпки на програмата Макатон в България представи предимствата на системата Макатон, включваща реч, знаци и символи. Тя е разработена и постоянно усъвременявана за употреба от деца и възрастни с комуникативни нарушения, техните семейства и приятели, както и от обществото. Предимствата на Макатон са, че осигурява диалога и насърчава развитието на речта. Системата е създадена още през 70-те години. Макатон е алтернативна форма на комуникация. Тя използва говор задължително, символи, както и жестове. Това помага да бъде използвана при абсолютно всички деца и лица с тежки комуникативни нарушения, защото не всички могат да правят жестове, ако имат физически увреждания, а има деца, тогава се използват символите, а при повечето от останалите деца жестовете подпомагат комуникацията. Това, което включва Макатон, е един основен речник, който позволява ежедневното общуване, както и допълнителен ресурсен речник, който позволява пък да бъде непрекъснато обогатяван. Макатон е система, която се прилага в над 50 страни и ние сме щастливи, че вече има адаптирана и в България. Това е първата алтернативна форма на комуникация, която е адаптирана. Разбира се, много е важно да научим децата да изразяват себе си и да общуват, но още по-важно е да има някой, който да иска да ги разбере. Българската асоциация за лица с интелектуални затруднения е един от инициаторите за въвеждането на системата Макатон. От организацията са си поставили за цел да осигурят благоприятна среда, за да може децата и възрастните с увреждания да се интегрират в обществото. Си родителска организация, аз като родител, като всеки родител, ние се стремим за нашите деца да са по-добре интегрирани в обществото, всичко за тях да е. Едно от нещата, които не затрудняваше обаче, това е общуването. За да може едно дете да се интегрира по-добре, то трябва да може да общува. И Макатон е един от начините, по които се улеснява това нещо. До момента в училища, в услуги социални не е въведено такова нещо. Макатон като система за общуване ще подпомогне не само децата, родителите. Тя е насочена и към специалистите. И наистина крайната ни цел е да постигнем една по-пълна интеграция на децата и лицата с интелектуални затруднения в обществото. Но Макатон, освен към по-малките деца, е насочена и към по-възрастните, защото в момента ние реализираме един друг проект, който касае запрещението. Едно от нещата за лицата с по-тежки увреждания е как комуникира, как изразяват те своята воля и своя избор. Тя ще подпомогне и това нещо. Децата ще могат да общуват, да изразяват своите желания, чувства, да бъдат по-добре разбирани и евентуално да се повиши качеството на живот в интегрирана среда. Велислава Пандова е логопед, който работи с системата Макатон. Как помага системата Макатон в работата ви? Тъй като това е система за алтернативна комуникация, по този начин много по-лесно е за лицата с интелектуални затруднения да включват нещата, които трябва да разберат и да изкажат на другите. Освен говора, може да използваме символите и жестовете по начин, по който по съвсем първичен начин да разберем от срещната страна, да стане по-лесна комуникацията между нас. Имате ли по-добри резултати след като я въведохте? Да, разбира се. Въпреки малкият период от време, в който използвам тази система, начинът, по който се случват нещата е много по-добър, отколкото преди това. Лицата с интелектуални затруднения разбират ли е по-лесно спрямо останалите системи? Да, много по-лесен и достъпен е начинът, по който се предоставя информацията от тази система. По този начин те я възприемат по-близо, тъй като това са първичните жестове, тъй като това е начинът, по който те по естествен път придобиват нещата. Да, наистина това е начинът, по който по-лесно се случват нещата. Основният речник в Макатон включва над 450 думи и понятия.
Те са организирани в 8 групи, като се отличават с висока функционалност. Предаването се реализира със съдействието на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейски социален фонд.